doing it. И здравейте хора, аз съм Slash600 и днес ще снимам една кандидатура за Mega Survival. И да започваме. Чакайте малко. То гледам. Добре. Както гледате, тук съм си направил един бикън. Тук две фонтанчета. Тук червен килим, нали? Ето е къщичката. Ето вижте какви детайли съм направил. Сега да видим. Тук има за вечеря обяд, такова да ядат. Тук е нещо като кухня. Един индърче, хладилник, печка, мивка, честови, крафтинг тейбъл. Тук, нали, тук е една лампичка, която доста ма кефи. Арде. Добре. Тук е логото с индърче, с букшелфове. Тук е, нали, банята. Ето тук мивка, тук гарни, нали. Тук такова душ, взимам едно душче. Тук е входа за отзади, тук едно пъче с различни материали и листа. Ето тук е градинката, която има доста уит и кошкла, която е свързана с ферма за крави, такова касета, кокошки и такова, как беше му той, как беше му овце, да. И тяхната клетка или там, каквото там, е свързано с такова, нали, с дървета за зимата, например, и много уит, за да правим хляб, да ядем. И сега да се върнем в къщата, да минем през страничния ход, който има още неща там също. Ето го страничния ход, който има пак ход със същите материали, само че е малко по-различен направен, малко по-тънък, не знам защо, не съм го видял. И там е смел от рума, тук е чест рума. Не съм напълнена честовите, но разбира се, ако ме приемат, ще ги напълня, ако се направя чест рума. Ето го чест рума. Тук сега по другото пътче, разклонението. Ето тук е смел от рума. Както, нали, се разбира, има печки, крафтинг тейбъли. Тук, нали, честови, хопъри, фърнесове. И на мен ми допада това, което съм построил, не знам дали на вас. Ето вижте го отгоре на мен. Ми харесва, на вас не знам дали. И хора, аз бях Slash600. Това беше кандидатура за Mega Survival. Съжалявам, че беше много малък клипа, но нищо. Дано да ви е харесал и чао!